Пробвай кучешки йогурт срещу човешки йогурт. Щом си казал, ще пробвам. Аз съм Иво, един от основателите на Pet Vitamin House, най-якия зоомагазин във Варна. А това е най-яката поредица, в която опитвам кучешки продукти и ги сравнявам с техните човешки алтернативи. А днес дойде реда на кучешкия йогурт. Този йогурт, между другото, сходно на сладоледа, в него няма лактоза, много важно това, защото млечните продукти, ако имат лактоза, може да се отрази доста зле на кучетата и на котките. Този е за котки и е с малци инулин. Имаме няколко вида за котки и няколко вида за кучета. Не забравяйте, че може да ги видите на живо в нашия магазин в град Варна и ще го сравнявам с един напълно нормален човешки йогурт. Първо да видя как се отварят малко. Кофти се отварят тези йогурти. Испански са, внасяме си ги ние, няма ги в България и сега ще видя. Супер е, на мен ми харесва. Има си абсолютен вкус на кисело мляко. Но сега ще пробвам да сравня с човешкия. Само искам да видя колко захар има. Близо 5 грама. Я видим сега. На мен ми е твърде сладко, особено в сравнение с това, но то ми харесва повече. Ако трябва да дам оценка, котешкия йогурт, който ние имаме, ще го оценя на 10 от 10, защото не се ми харесва, а този човешкия бих му дал 7 или 8 от 10, защото ми е малко сладък. Аз продължавам да си хапвам йогуртчетата, а вие ми напишете в коментарите какво искате да пробвам, защото ще ми е супер интересно какво може да измислите още.